На мен ми беше изключително интересно предходният доклад. Аз и като възпитаник на Великотърновския университет, на историческия му факултет, това бяха едни нови интересни неща за мен и много се радвам, че в Търново се работи именно по посока и на наистина представени, експонирани на местното, на нашето национално културно наследство. Но с доклада, който аз в момента ще се опитам много кратък отново ви да презентирам, искам да върнем към, може би, нещо по-първично, от гледна точка на институциите отново, които са заети и са призвани да работят по отношение на популяризиране на културното ни наследство в различните му негови аспекти, в от гледна точка на недвижимо, движимо културно наследство, нематериално културно наследство, писменото на културно наследство, а именно нашата изконна българска институция Народното читалище. Все пак в контекста и на темата на днешната конференция стратегии и партньорства между архиви, библиотеки и музеи, едно от важните неща е да си припомним, че всичките наши културни институции, професионалните ни музеи и библиотеки всъщност водят началото си от народните читалища. Това е една институция, която в момента съществува като мрежа и обхваща най-голям брой и обхват културни институции в страната. Повече от 3600 са на брой. В същото време това е най-старото съществуващо гражданско формирование в нашата страна, което е приело да изпълнява и свои културно-образователни задачи да бъде най-близо до хората. Още в зората на своето възникване то се очертава като специфична организация, създадена от гражданите за гражданите. Всичко това се опира и на техния характер, който намира изражение в изразената през годините основна нормативна база, която служи като опора за развитие на читалищното дело в страната. Въпросът, свързан с необходимостта от промени на специализирано законодателство, което е обект на настоящото ми експозе, налага преди това обаче да направя един много малък и набързо кратък обзор на случилото се през годините. За разлика от някои други организации, читалищата дълго време развиват своята дейност без да е налице някаква специфична правна норма, която да регулира тяхната дейност. През първите 20 години на своето съществуване те се развиват в условията на липса и на национална държава. Читалищата възникват в различни места, където българското население е или единствено, или има компактни български поселнически групи. Водени от стремежа за културно просветление, българите създават свое специфично място, чиято функция в него е да осигури възможност за общуване, запознаване с книгата и съществуващите вестници, споделяне на опита между различните поколения. Дейността на създадените през 1856 година първи три читалища в нашата страна, Свищов, Лом и Шумен, се регламентира от техните устави. Същите биват документ, който има силата само на рамките на конкретното читалище. Само в него то действа, чието членове са го изработили, утвърдили и съответно приели. В рамките обаче на самата Османска империя, когато тогава са българските земи, той също няма никаква значимост пред османската местна или централна власт. Общото обаче, при всички устави е, че се възприема идеята за обособяване на общо място, за обществени читални, т.е. това е първообразът на нашите библиотеки, където будните и просветни българи имат възможността да се докоснат до книгата. Борбата за национално самосъзнание, поддържане на буден български дух, подпомагане борбата за новобългарска просвета, за църковна самостоятелност, събиране на информация за родния край. Общото е еднаква дейност по събуждане и просвещение на целия български народ по всички страни от общото ни отечество, като последното е цитат от един устава на Цариградското българско читалище. След възстановяването на българската държавност, читалищата ни активно развиват заложените в тях същностни дейности, културно-просветни дейности. Постепенно се утвърждават и като важен елемент от обществения живот на българската държава. Техния брой и много бързо се увеличава, макар и непълни, данните показват, че към края на 80-те години на 19 век броят на съществуващите тогава читалища е малко повече от 200. До края на 20 век обаче те стават 400. 1910 година стават 1076 и да стигнат до ден днешен, когато са над 3000. Успоредно с това в големите градове се оформят самостоятелни библиотеки, музеи, театри, различен тип културно-просветни и спортни сдружения. Едно от първите такъв тип читалища е и читалището в Търново, Надежда, което за съжаление като че все още публично малко хора знаят, че то е свързано с българския парламентаризъм. Символът на българската държава Съединението прави силата всъщност е символа, който стои и за първи път е изписан над официалната врата на читалище Надежда в Търново.
Читалищата са водени от стремежа за културно просветление и българските създават свое специфично място, чиято функция е в него да се осигури възможност за общуване, запознаване с книгата. В началото се поставя на законодателство от Константин Иречек, министър на просвещението в княжество България през периода 1881-82 година. През 1883 година той публикува в периодическото списание на Българското книжовно дружество така нареченото опътване за събиране на географически и археологически материали. Това е първият документ с насоки, които разкриват указания към занимаващите се в момента с разкриване и изследване на намерените до този момент археологически паметници, крепости, стари църкви, пещери, могили и други. Изказва се и препоръка подобни обекти да се описват комплексно, с посочване на географски ориентири, фолклорни и стопански данни. Именно оттам води началото си и библиографското описание на различните паметници, които са в нашите музеи. И макар че това указание на Иречек е основано за прохождащите български археолози и за музейните работници, които тогава се формират, то същото се прилага и в работещите от системата на читалищата, а и на заформящите се библиотеки. 1884 година се издава едно окръжно, известно като окръжно номер 7711, до окръжните управители в страната с молба да се събират и изпращат старини не къде де, а във вече формиращата се Народна библиотека в София. Тук особен акцент се поставя на съдействие от страна на съществуващите читалища, особено от тези в по-големите населени места. Насърчава се активното провеждане на археологически разкопки, както и краеведска дейност. Поставя се началото и на българската археология. Навлизането на новите обществено-икономически отношения от края на 19-ти и началото на 20-ти век и все по-голямото значение на читалищата като място за провеждане на сказки и лектории, както тогава са наричани, поражда необходимостта от въвеждане на единост в устройството и организацията на читалищата на територията на цялата ни страна. Поставя се въпросът за специално законодателство. От значение и обстоятелството, че привърженици и радетели за читалищната идея са едни от най-значимите към момента български учени и общественици, филолози, историци, юристи, лекари, политици. Между тях са Константин Иречек, Иван Базов, професор Шишманов, професор Златарски, професор Иширков и много други. Това са не само учени и политици, но и хора в този момент, заемащи отговорни постове в българската държава и с това помагат за развитие и на общото културно устройство на държавата. Балканските войни, последвани от Първата световна война, слагат траен отпечатък върху цялостното развитие на страната. След започнатите процеси по възстановяване на българската икономика след края на войните, обществен и политически живот, вниманието отново се насочва към културните институции и най-вече първо към читалищата. 1920 година бива приет закон за учредяване на достъпни народни библиотеки. Това е първото ни библиотечно законодателство. В него се посочват, че библиотеките в страната като цяло най-много са в читалищата. Това е първият закон, който пряко кореспондира с дейността на читалищата предвид обстоятелството, че в обхвата му попада основно читалищната дейност, библиотечната дейност. Но читалищната дейност не е само библиотечна. Функционалите се разкриват различни нови форми, между тях са литературни, музикални кръжоци, любителски театър, оперета. Формират се малки музейни сбирки, които поставят основата и на настоящите и днес функциониращи музеи. Продължава разкриването на нови читалища и строеж на нови специални сгради. След дълги дебати 1926 година, започват в началото на 1927 година, бива прият и публикуван първият закон за народните читалища. С него се отменя този закон за учредяване на достъпните народни библиотеки. Читалищата се посочват като важни културни просветни средища. Целите им са насочени към обединяване на нацията и предоставяне на възможност всеки да се докосне до култура и образование. Библиотечната дейност е изведена като приоритет и тогава изключително подчертано задължителна за всяко едно читалище в страната. От 17 юни 1941 година в сила влиза нов закон за народните читалища, който значително променя техният статут. Те остават да бъдат една от основните културни институции в страната, но съществена промяна се налага по отношение на тяхната самостоятелност и автономия. Досегашният принцип за равноправие и отвореност, за съжаление, се премахва. Въвеждат се ограничения. По отношение на дейността те са свързани с предварителен преглед на това какво може да се направи в едно читалище. И тук обърнете внимание, в член 8 на този закон бива записан един текст, че книгите в една читалищна библиотека могат да бъдат само такива, които са предварително одобрени по изготвен списък. След 9 септември 1944 година, когато коренно се променя живота в България, се въвежда партийно начало при управление на цялостния обществен живот.
1946 година бива публикуван нов нормативен документ по отношение на читалищата, наредба закон за дейността на читалищата. Периодът се характеризира с цялостна идеологизация на всички читалищни дейности. По отношение дейността на библиотеките и музеите се приема една нова наредба закон за прехвърляне на народните библиотеки и музеи по щат, служби, личен състав и бюджет от Министерството на народното просвещение към ведомството на Министерството на информацията и тогава и на изкуствата. В този му вид законодателството просъществува изключително дълго. Читалищата работят в една сфера на планова тогава икономика, която обхваща цялостния културен живот. Ръководството на централно ниво се поема от страна на тогавашния Отечествен фронт и местните възникнали в края на 80-те години съвети за духовно развитие. Засилва се и държавният контрол, а читалищата се организират и функционират в съответствие с принципите на обявения тогава като водещ демократически централизъм. 1996 година, след един широк обществен дебат, се приема и в сила влиза напълно нов закон за народните читалища, който действа и до момента. По същество, той е изключително близък по дух и определени постановки за закон от 1927 година. Читалището се припознава като традиционно самоуправляващо се културно-просветно сдружение, което е вече и самостоятелно юридическо лице. Като гражданско сдружение с идеална цел му се дават възможности да осъществява многостранни инициативи, чрез които гражданите, независимо от образование, пол и социална принадлежност, да получат широк достъп до културни продукти в най-отдалечените райони на страната. Разширява се дейността и извън рамките на обичайната културна сфера и се провеждат програми за подпомагане на лица в неблагоприятно социално положение, както и спрямо малцинствени групи. Целта е да се задоволят всички потребности на гражданите, обогатяване на културен живот, социална и образователна дейност в населените места. Читалището става и напълно самостоятелна организация, която има и свои собствени органи на управление и контрол. То си остави организация с една изключително широка обществена база. И тук с няколко думи, чисто провокативно, се поставя въпроса. 20 години след влизането на настоящия закон за народните читалища, има ли нужда от промяна или няма нужда от промяна? Извел съм и представям на вашето внимание няколко основни въпроса, които и към момента се дискутират не само в сферата на читалищата, но и като цяло в културната общност в страната ни. На първо място има една необходимост от дефиниране, категоризации на отделни читалища. Възможно ли е това? Необходимо ли е? Сега действащия закон по принцип не прави категоризация на читалищата, дори то говори, че всички читалища в нашата страна са с един общ статут и са с общо име народни читалища. Но в същото време читалища функционират както в големия град, така и в най-малкото населено място. Техните функции, тяхната значимост и възможности са коренно различни. Това поражда и въпроса, необходимо ли е да се въведе наистина една категоризация? Въпрос, на който предстои да се отговори. На следващо място, задължителни дейности в читалищата. Законът за народните читалища изброява редица дейности, като на първо място посочва традиционната и първата, може би, с която е възникнало читалището, библиотечната дейност. Но тук се поражда и отново въпроса. Необходимо ли е във всяко едно читалище в нашата страна да съществува библиотека? Необходимо ли е във всяко едно читалище в нашата страна да съществува малка музейна колекция? Отговорите са изключително много и са нееднозначни. От категорично да, до по някой път колебаещи се отговори, които в повечето случаи казват, а ако има съседство с него голяма професионална библиотека или голям професионален музей, необходимо ли е да се дублира тяхната дейност? Примери в тази посока има изключително много. Отново се намесва въпроса, който е свързан и с първия пункт, който е изнесен, мястото, в което едно читалище в нашата страна функционира и възможностите, с които то разполага. На следващото място идва въпросът, свързан с промяна броя на учредителите на едно читалище. Нужно ли е да се търси масовост или не? Самият закон поставя основи. То от него проистича и това, че читалищата не са само с историческа стойност, не са само тези институции останали от миналото, но читалищата се създават и в момента. По последните справки, които може да се извадят от публичния регистър на народните читалища, сте виждат, че ежегодно в страната възникват минимум по 20 нови читалища. И отново се поражда въпроса. Всички дейности ли в тях, които законно разрешава, трябва да се дублират или не? Необходимо ли е едно читалище да се специфицира в една определена посока или не? Тук е необходимо да се има в предвид, че в голяма част от българските читалища в страната, в техните библиотеки, в техните музейни колекции, съществуват експонати, които може би другаде няма да ги видим. Ако се погледне, например, в библиотеката на читалище Надежда, там могат да се открият различен тип издания от
втората половина на 19 век, които не присъстват дори във фондовете на Националната библиотека или на Народната библиотека в Велико Търново. Това поражда и въпроса, свързан с тяхното съхранение, с тяхното опазване и, разбира се, с представянето на хората да могат да се докоснат до тях. Финансирането на народните читалища като основните източници отново е необходимо да се посочи откъде идват тези средства, по какъв начин те се използват и как се разпределят. Отново тук идва и следващият въпрос, който пак е проистича от предходните въпроси. Тук се намира най-голямата мрежа в страната от обществени библиотеки. И финансирането на тази мрежа е от изключително важно значение, защото именно чрез нея в най-голяма пълнота се осъществява и информационното и библиотечно обслужване на гражданите в страната ни. Големите библиотеки обслужват като цяло големите центрове, но всички хора в малките места се докосват първо и основно именно до тези малки читалищни библиотеки, респективно за първи път получават досег до музейните експонати чрез местните малки музейни колекции, които в по-голямата си част може би са в основата си етнографски. Съюзяване на народните читалища. Следващ пункт в законодателството. Необходимост или задължение? Нужно ли е читалищата да се обединяват помежду си? Дали това проистича с някаква наистина необходимост от представителство, което те да имат, както в случая те имат чрез Съюза на народните читалища, или това се явява едно необходимо задължение в законодателството. Законът към момента е подал общо различен тип тълкования, за съжаление тук той се тълкува, като че ли в повече се има в предвид, че това е една необходимост на читалища, за да имат един представителен орган, който да ги представлява. Права и задължения на читалищните ръководства. Тук е изключително много важно да се засили и да се акцентира точно върху тази дейност, защото именно библиотечна, музейна дейност, опазването и съхраняването на културното ни наследство, което има в самите читалища, е оставено в ръцете на техните читалищни ръководства. А ако не се засили и върху тях или по някакъв начин не се акцентира тези ръководства наистина съзнателно да отговорят на нуждите, които има тези читалища, то може да стигне до ситуация, в която част от културното ни наследство ще бъде поставено от чисто субективни обстоятелства и в някаква форма на риск. Напълно накратко и с леко провокативност с тези въпроси представям тази тема. В пълнота тя ще бъде представена в предстоящия сборник, който ще бъде публикуван. Благодаря.